нашата програма. Извинявайте за малко закъснение с техниката. И така, моля на вашето внимание един от постоянните ни лектори на Партнерс Експо, Валери Йорданов, когато мисля, че повечето от вас познават. Неговата тема днес ще бъде как е възможно 100% презимуване на пчелите и кои са новите продукти, които се предлагат от Би Експерт Плевен. Валери Йорданов. Здравейте! Да се представя някой, ако не е познал. По Плевен, фирмата Би Експерт, Плевен пчеларски магазин и склад, вносител, производител и пчелар. Вносител на инвентар, производител също така. И пчеларството като на всички нас е страст. И съответно в момента 150 коша разглеждам. Вносител на полистиролните кошери, машина от Финландия. Производител на пчеларските облекла, много от вас ги познават дълги години. И знаете качеството на дрехите, може да се каже, в цял свят показваме, че България може да прави нещо на хубаво качество. Както финландските кошери са номер едно в света, така и нашите дрехи, където ходят по всички изложения в Европа, двата продукта са на световно ниво. Значи, новите продукти на кратко, да остане време за технологията. Финландската фирма е разработила, след това в технологията ще обърна внимание, майките естествено за едно пчеларство, майките са номер едно, всичко е да се опира до майката. И ето това е нов продукт, разработен от Paradise Honey Финландия. Това е оплодно сандъче за две майки в един корпус. Като освен на това ниската цена, понеже са в един корпус, винаги се мисли за практическото приложение, т.е. пчелара стои на едно работно място и обслужва две отделения за майките. По този начин се съкращава времето за обслужване. Това се води мини нуклеус, който е с малките летвички. Като всички, които се интересуват, нали, се запознае с този начин на отглеждане. Тук съм, значи само на това се прави малко далече. С минимум пчели се отглеждат майки с най-добро качество заради топлината на полистирола. Така че всяка една майка като продукт, някакъв икономически, има цена, има стойност, който при майките се определя от труда за отглеждането на майката, другото е от количеството на пчелите, необходимо за отглеждането на маточника и до съзряването на майката. А именно тук от много опити са го изчислили, че това е минимума на необходим за пчелите, за да излезнат майките хубави. Като знаете, че тя след като излезе от маточника, също трябва да има температура, да се зареят нейните органи, така че всички тия условия са изпълнени. Освен това е помислено и за между двете отделения има едно подвижно капаче, което за зимата, след като се махне, може да зимува една майка вече на 6 рамки, нали, както е цялото. Всъщност вече става голямо малко мини пчелно семейство, така че да мога да призимува една майка, която е резервна. Нали, винаги има нужда от резервни майки. Другото ново, което финландската фирма, това е, аз съм го показал, 8 рамковия кошер. Като предимствата, нали, всеки знае, особено два тема на изложението, пчеларите, които са от ТТВ, тук най-близко, от планинските райони, те вече знаят предимствата на 8 рамковия, за високопланинските. Нали, с една дума, за 8 рамковия няма празна паша. Винаги, нали, той ще събере, ще се развие. И новото е, че е направен и магазин за този 8 рамков. Така че вече много пчелари споделиха
от видеото на колегата Софрониев са се забавили по неговата система Runstop нагоре с магазини. Така че ето вече може да се поръчат в финландските с магазини на, нагоре. Другото ново, което е, вече това е моя лична разработка, това е дъно, дървено, което е универсално дъно. Самата практика го наложи да го от целия ми опит наблюдения по всички държави, от всякъде по малка идея, пречупена, понеже финландските, в Финландия като северна страна, там сезона е само 2 месеца и въобще не събират прашец там. Нямат нито опит, нито инвентар за прашец, а тук, знаете, прашецът почва още от рапицата, нали, Господ дава много. Така че всеки един човек, който се купи, въпросът е прашец, прашец, как да събираме. Така че направих дървено дъно, което става и за полистиролните кошери. И то е универсално, така да се каже, с много предимства. Може долу на щанда всеки един да го разгледа. За подвижно пчеларство полезно се обслужва. За прашец е направено също така, лесно се сменя. И има едно голямо предимство, което финландските, което го нямат, нали, при нашите условия, това също е от тяхното, нали, техния кратък сезон. Понеже в Финландия съм казал друг път, там до 24 май има сняг. Значи вижте колко е кратостта на север. И кошерите не може физически да се стигне, пък ама ли нещо да се наблюдават и да се следят за развитието. Докато тук при нас, особено тая зима, то нямаше зима, така да се каже. Пчелите трябва да се наблюдават, за да се следи развитието. Както виждате, ние ги подготвяме, обаче не знаем каква е зимата и всъщност сега се оказва, че цяла зима те консумират мед и остават, нали, с малки запаси. Та основното на това дъно, което е с предимството, че може да се наблюдава развитието на семейството през зимата. Понеже при доброто заземяване, нали, после както ще кажа, пчелите са някъде надолу под венеца, с голям венец се прави за успешното призимуване, т.е. отгоре пчелите не може да ги наблюдаваш. Така че остава само, както се казва, по дъното и да използвам думата мониторинг, нали, на пчелното семейство, а именно по дъното да се чете, да може да се... да се следи какво става в челното семейство. В момента, нали, с стереоборните, аз ги надигам, за да видя какво е дъното и при което се безпокоят пчелите и не е много добър вариант. Плюс това те са тежки, корпусите е пълни с мед, така че не е въобще практично приложимо. Затова това дъно съвсем спокойно се изважда отзад, без да се притесняват пчелите. И тук върху тази, това е средата на дъното, може да се направи всички изводи, които, както знаете, при един преглед, преди да отворите кошера, първо отпред следите поведението на пчелите и оттам вече се правят изводите преди да отваряте. Кражби, какво носят, прашец, пашата, всичко само по един поглед на прелката. Така и по един поглед на дъното вече се правят изводите за пчелното семейство развитието, а именно първо следите разпечатките, и това го пише по старите книги, разпечатките на кой край са. Разпечатките, ако са за хароста мед, нали, това е най-големия проблем, защото това е сигурна смърт, нали, оставане с слънчогледов мед и оттам вече те не могат да се имачи няма мед. Вече може да се предприема действие при за хароста мед, значи това сме го правили в Финландия, дори и сняг да вали, веднага се взимат от някъде склада или от други семейства хубав мед, на който в Финландия няма слънчогледов, но там при друго нещо, нали, при... сега ще кажа. Може да се постави, да се извадят питите. Другото, което е по умрелите пчели, по подмора, дали пчелите са влажни, дали са сгърчени вече за болест. Може да се вземе, ако е по-голямо количеството, една шепа пчели, да се нагледат под лупа, да се вият дали акара. Въобще по дъното всичко може да се чете и само с едно изваждане. Пчелите въобще няма да усетят, нали, че вие ги безпокоите. Като това е един мой принцип, който се ръководя в пчеларството.
колкото се може по-малко да се наместим в челите на живота на семейството, по-малко да ги тормозим, по-малко прегледим, за да може всичко да е по... да са, както нали, на английски happy bee, да има съществие челите и те ще ни се облагодарят естествено. Другото, което е една операция, това се да казва в Финландия, там най-често за летелките зими свършва меда. И по мястото на разпечатките, вие може да прецените къде са, къде е кълбото. Примерно, той е било в средата в началото на сезона и се придвижва в едната, към едната стена. След това при състудяване вече то ще умре, защото се получава в средата вече празно, нали? Така че в Финландия сме отварвали дори и при сняг, изваждат се две рамки от другата страна, значи задължително, препоръчително всички рамки да са с хофманов уширител. Това много предимство има при подвижно, при разстоянието между питите и в случая, дори да е много студено, като се натисне целият пакет, примерно кълбото е на 4-5 рамки, те се поместват без да се разкъсва кълбото, преместват се в средата, от другата страна се слагат две пити и по този начин семейството е осигурено. Тоест само с, нали, с едно, с прочитане на дъното, вие може да прецените как да се намесите в зимата, за да, за да не загине от такава, нали, всичко сте направили, лекарства, подхранили сте го, но климатични условия да се помогне на семейството. И другото на, на това, освен простото, многофункционално, конструкцията е много удачна. Значи, освен, че е 2,5 кг, тук краката, върху които лежи дъното, не позволява гниене. Значи, това дъно от 5 години го на моите кошери. Вече корпусите са почнали да изгниват, но нямам изгнило дъно, благодарение на това, че има разстояние между земята. Другия продукт, който също съм направил, произведен от България, това е 6 рамков нуклеус, както виждате от строителен фибран. Практиката го наложи, понеже на пазара няма точно такива нуклеуси, които да са практични през цялата година. Значи, знаете, има картонини, които са само за няколко часа, за буквално пренос. Оставете ли ги, те са прегризали картона и става проблеми. Има съвсем оттънък фазер, който капка вода и се надуват и също не става. Другият въпрос е, че инвентарът, това е моят принцип, не трябва да стои в склада. Значи всичко струва пари и инвентарът, като стои 6 месеца в склада, това са, както нали, там, счетоводителите, амортизации, пропуснати ползи, така че всичко трябва да е в действие. А именно се строя 3 см дебелина на фибрана, с много от вас също са пробвали, знаят, че нали, пчелите го грезат, защото той не е със същата твърдост като финландските, но затова пък цената му е 3 пъти по-евтина. Но както виждате, има дървени части, които предпазват слабите места, най-вече тук на входа. И по този начин се избягва пригризването, цялото дъно от мрежа, т.е. това основното е преносно съндъче. Взимате се от водката и може с това цяло отворено дъно от София до Варна да я карате, без да се... Както виждате, то също има разстояние между долнията от съндъчия, тук е циркулация на въздуха. Отпред е много плътно това, което е за... Като се затвори, штракне, бъдете сигурни в леката колада и качете, няма да има проблеми, една пчела няма да излезе. Отвънка не е боятва, това е силиконова такава гумирана мазилка, която предпазва от дъждове, снегове, а именно да се предпазва, защото, примерно, купувате си от водката, прехвърляте от била тя 4-6 рамки, развивате си семейството и след слънчогледа може да направите сборна от водка. Правите си от няколко кошера сборна от водка и я връщате тук. Нали, слагате майка, правите си от водка, и вече в това съндъче 6 рамкова водка по-добре зимува от някои дървени 12 рамкови. Понеже е много топло, тясно, отдолу нали, влиза
кислород. Това е изискването за успешно отразимуване. Така че на проекта имате, това не стои складан, на проекта имате едно семейство, което цената, знаете, е най-висока на приземувалите семейства. Ако искате си го разширявате, подхвърляте в 10 рамков. Тоест това го използвате целогодишно и много години, понеже конструкцията е много здрава. Значи от 7 години аз се мъча различни такива, за да може да е многогодишно, да не е за един сезон да се изхвърли. А съответно, на начина на интересен на както аз работя. Значи право от водките, обаче на 4 рамки минимум. Значи това е един съвет към моите колеги, че на 3 рамки, ако купите от водка, просто няма шанс да се развие и ще бъде разочарование. А има колеги, които заупотребяват и дават на 3 рамки. Не е въпросът, че нали, може да се спило всичко, просто за да тръгне едно семейство, трябва достатъчно количество пчели вътре, за да хранат. Трябва едно семейство, нали, буквалния смисъл. А 3 рамки са малко, нали, това утопия. Значи аз ти правя на 4 рамки, с вътрешна хранилка е тук. Т.е. веднага след като приемат и тръгне семейството, слагаме още една рамка за развитието. И става 5 с рамка хранилка. Обаче още не е дошъл клиента да го вземе. И затова ето има корпус, който е същия размер, същата конструкция. Нарочно съм го владисал да се вижда добре. Слагам втори корпус, понеже е 6 рамки. Топло е, просто майката за секундата, горе основа да сложите, тя пак се качва, но добре да издърпате 2 рамки. Има случай, слагам и трети корпус такъв и се получават 3 по 6, 18 рамки, под които във всеки корпус има по 4 рамки, 12 рамки с пило. По-хубаво това няма, в този момент идва клиента, давате му единия, който е с майката, другите два слагате на такова дървено дъно, аз ги правя 6 рамки, 8, 10, слагате това на дъното, една майка и ето ви отводката. Така че много е практично, по този начин най-добре се правят рамки, отводки. Интересен е да опитане случай, че нали, аз фарар също така гледам, понеже е много топло и се получава в този корпус 6 рамки с пило. Тоест за тях стената не е изолатор, така че майката нарежда 6 рамки с пило, което е няма по-хубаво за направата на отводка и клиентите винаги са доволни. Примерно, нали, поговорили сме се на 4 рамки, но докато дойде съм сузил 6 и като се отвори, то израза нали, да ври от пчели и човека казва, давай нали, 6-те, защото тук нали, за пчелара просто няма по-хубаво глед от това да е приятелнено с пчели. Това е с новите. Всъщност има и още нещо. Това са дрехите, знаете, които това на щанта може да ги видите. Това е подното съндъче. Това е сайта, който е интернет адреса. Там може да разгледате всички продукти. Това е плотното съндъче, различните отдолу отгоре. Това е другото ново. Съответно, след като купите кошерите, на какво се сложат? От толкова дълги години съм ги слагал на всичко, както във Фейсбук се вижда, от гуми, на камъни, на тухли, на какво и каквото. Нали всичко съм минал, но след като последно бяха на циментови колове от лозя, след като реших да почистя долу тревата и хванах една змия и казах повече, нали, така нещо трябва да се направи. И по чужбина нали, съм виждал много такива стойки и успях да направя ето такава стойка, която е за 2 или 4 кошера. Достатъчно разстояние има отдолу, което може даже косачка да влезе, след като се затворят естествено входовете, много се дразнат пчелите, знаете. Конструкцията е много практична, защото най-важното в стойката на кошера това е да е хоризонтална. При наливането на сиропа, при оттичането на водата трябва да има лек наклон напред и благодарение на 45 градусовата
ъгълът на това на, на краката, които са, се получава просто едно натигане и крака сам пада и се остава хоризонтално, а тия болтове, които виждате, само са за пристягане, за стабилизиране. И плюс това, като завършек на всичко, стойката е прахово боедисана, така че практически е вечна. Много удобна за 2, за 4 кошера. Единият ми пчелин е на стар обор, който е на циментова, останало всичко само цимента и е, просто е прекрасен пчелин да ги опънеш по конец, както се казва, високи са, то се регулира на 25-30 см и е просто удобно, плюс това е за работа. Много от вас знаят този проблем, като си преведен цял ден и се получават проблеми. Това е другото, което... И това всичко произведено в Плевен тук. Инвертирания сироп, искам, аз го продавам от 3 години, много хора го знаят, но това, което е нали, тази година, че съм му направил лабораторен анализ, който според интернет се вижда по-добре. Предлагам на всички да изгледате лекцията на доцент Юлиан Станчев в Софийското дружество от 1 февруари. Толкова подробна лекция, така подготвена, много рядко има от лекторите, толкова много информация, така поднесена, че аз самия не можах да асимилирам всичко и ще гледам още 2-3 пъти. Поздравления, просто такава лекция. Много е подготвен, чел е много от литературата на английски. И видяхме се тия дни, му дадоха анализа и му казах да ми каже да неговото мнение вече с... защото тук термините са малко химични, да го преведе един вид на пчеларски език, но на пръв поглед той каза, че най-важното това е, че на този сироп първо е правен от цвекова захар, в Румъния произведена, това е румънски сироп, и второ хемефето, което е най-важното в сиропа, е много-много под нормите, което, знаете, в противен случай е отровен вече за пчелите. Понеже направих анализа, понеже от една страна външно, нали, как го приемат пчелите, виждате консистенцията, но всъщност трябва да знаем какво даваме на пчелите, както нали, на нашите храни вече има изисквания да се пише, така би трябвало и на всички пасти, които виждате, на сиропи, дори и на захарта да се пише, откъде е произход, защото тази лекция ще прочетете, там за изотопите има C3, C4, не се знае происхода на захарта, а пък съвсем на битово ниво много хора се опакват, че от веригите захарта има ни 6 вътре, което е нали, за количество, което е съвсем недопустимо. Толкова за новите продукти, може да отворите сайта. Сега технологията на успешното зимуване, то не е нещо ново, технологията е всъщност зимуване с помощ на семейство. Обаче, понеже аз не знам друг начин да работя, освен промишлен, който е всички действия са сведени до минимум и са рационални, за да няма излишно губене на време. Нищо, че малко, за мен са малко 150 кошера в Ирландия. Съм казал там на пчеларите 400 кошера. Но тук сам на 150, малко съм, понеже се занимавам с магазина. И въпреки това, всеко едно действие трябва да не е излишно, да е премерено, отделно за пчелите да не се притесняват. Та същността на технологията, вие както знаете, помощно семейство, прехвърляте рамки с пило и го помагате целогодишно. От помощното на основните, разделяте семействата на две. Обаче именно това разделяне води до тотално спадане на ефективността. Значи, говоря за промишленото пчеларство. Всеки нали, има различно виждане. Моето е, че топ 50 кошера може да се мине до питълско, да дам бъде да се гледат просто за удоволствие. Но над 50 вече коства много енергия, време, средства и накрая се получават негативни, отрицателни финансови резултати и за пчелите, като не се поглеждат. Така че над 50 кошера за нашите условия вече трябва да се мисли технология да се работи.
А именно това е наукорпуса на технология, там е корпус, въртат се, слагат се, отнемат се, не се пипа рамка по рамка. А когато се работи с помощно, дори има корпус на технология, който е с помощно семейство, там същността на технологията е, че трябва да извадиш рамка от помощното, да дадеш на основното, на помощното да добавиш основа, да разместиш, да го подхраниш. Тоест, отивайки на пчелиня, съвсем две различни цели имаш. Разглеждаш помощно, на основните семейства правиш едни процедури, на помощно правиш други процедури. И ефективността на труда от идея спада, нали, много. И същността на моя начин на пчеларстване, значи може да започнем от сега, да вмъкна само, че поради големия интерес в интернет страницата, долу в ъгъла има Facebook страница на фирмата и там ще публикувам всички, всяка една операция, която от сега почвам да правя. Мой работник ще ме заснима и ще обяснявам какво правя на моите пчелини, за да е ясно по месец и по сезон. Ето миналата седмица не се стърпях и отворих, беше тук 30 градуса, с цел да се покаже на пчеларите развитието на полистиролните, а именно там е с един месец по-напред. Значи в момента да дам бройта на рамка с пило, на рамка с яйца. Това беше миналия понеделник. Но там с хората също. Аз отворих два кошера, после един нуклеус и вече колегите, малко се обляках, колегите ми се скараха по Фейсбук, нали, че съм оставил семейството отворени. Та в момента, понеделник още, минавам и ги затварям да ги затопва пчелите, за да може да се развият бързо семейството. Благодарение на това, че са стереофорните кошери, значи те са готови за правене на обводки, за разделяне на 14 април. Значи 14 април, който си води, нали, статистика, знае, че дървените са много-много в началото на развитието. И от тук вече идва първата печалба от стереофорните. Една обводка се прави на 14 април и то, нали, когато е корпус, на цял корпус се прави обводка. Именно както ви казах преди, трябва да има много пчели, за да може майката да стартира с нейното, да се затопли, да се кармачките да отделят млечице. С три рамки просто семейството видимо буксува. Затова аз ги правя, това е корпусна технология, цял корпус. Значи в момента семейството е многокорпусното на един корпус. Тези нулът на два. Между двата корпуса понеделник ще сложа този найлон, който е бил, който е в момента отгоре. Значи комплетовката е от отворено мрежество, дъно два корпуса, върху последния найлон и отгоре е капака. На този найлон през сезона се пишат всеки операции, които правите, по-важните. А за мен най-важното пише майката. Откъде и от кой майкопроизводител и датата. Сега всеки може да пише, нали, найлон е 50 на 40, имате достатъчно място. Кога въртите корпусите, кога отнемате меда, всичко това може да си го пишете. И ето вече сега почва новия сезон. Той найлон, който е стария, прехвърлям на новия найлон, само времето и майката, вместо положението, откъде съм взял майката. И той найлон го слагам между двата корпуса, с 10 см отпред да оставам да минава проход. И по този начин те се затоплят и става бурно развитие вече на семейството. След това, както ви казах, на 14 април те са готови за разделяне. Ако не се разделят, миналата година ме изненадаха, аз имам от тия 6 рамковите финландски, всичките почнаха в рамките на 2 дена да се роят. Просто и мен ме изненадаха. Бях подготвен, но чаках толкова. Беше чудо. Един ми е пчелина тук в индустриалната зона и стана изненада голяма, което никой не трябва да го допуска естественото роене. Затова правите две отводки веднага и всичко това е с подхранване. Значи пак ще се върна на предишните лекции. Има три неща, които въобще не трябва да ги забравяте никога. За едно пчелите това са пчелата майка, лекарствата и храната. За пчелите, произхода на майките, имате избор, майко-развъдни асоциации, внос-износ,
В момента е пълна каша в България, понеже като магазин ме търсят и коментирам с колегите, внасят се майки от всякъде. Просто внася, добре, че природата поне, нали, след първото поколение им се губи гена, второто, третото, нали, те са идентични, защото това не е масово внасяне, нали. И да се надяваме, че популацията не се изменя. Така че, но майката трябва да е плодиста. Някой вече от по-професионалните пчелари купуват нашата порода, която е карника от Австрия, много скъпа, но това са вече и бизнесмени, има по 1000 кошера, които според мен това е положително, че внасят там лабораторно са осеменявани и има разлика в тия майки. За лекарствата имате избор. Най-важното е да ги сменяте заради агара да не стане резистентен и да слагате отдолу контролна хартия, защото всеки от вас, като се разболее, ходи на доктор преди да пие лекарство, не направо да му слагате лекарството на кошера, без да знаете кое е състоянието. И примерно след 2-3 тирания си мислите, че всичко е изчистено, се оказва и след това изненава. Именно това на моето дървено дъно може да сложите отзад, се отваря и слагате хартия. Трябва да се прави на всяка цена. Много не го правят, защото при старите дена с клиновете отпред е много неудобно, неприятно и го пропускат, но всъщност не знаете диагнозата на семейството, така че това е задължително поставянето на контролна хартия. И последното е храненето. Не трябва да се остава семейството гладно, нито през целия сезон. Знаете, под 8 кг изхвърлят личинките, около 12 кг семейството не се развива и вече над 18 е в възходяща права. А сезона е много кратък. Нали, Финландия 2 месеца, тук 4-5 месеца и пак не стигат. Нали. Сезона е много кратък, ето казвам, ако вземе на 3 грамки от водка, едва ще развие да засеми успешно. Така че трябва постоянно семейството да е съситено с храна. И като знаете всички, пчелата не прияжда. Аз имам един израз, че каквото сложите в кошера, то се остава за вас. Нищо не изтича отдолу, така казано. А именно, правите двете обводки да продължа и ги развивате с обилно хранене. Естествено, и като продавам този ферментиран сироп, лично аз роля тесен само с ферментиран ги храна. Който от вас още се колебае, да пробва да види как рязко, нали, побеляват рамките от нов восък и яйценосенето се увеличава, което според мен се дължи на това, че жлезите, които отделят ензима за преработка на захарта, не се включват, понеже ензима, сиропът е ензимно инвентиран и съответно другите жлези работят повече, а именно черно млечице за восък, така че има видим ефект от инвертирания сироп и особено за зимата, там според мен е задължително. Особено тук района на Плевен се вадят тия пити, които са с слънчоглед, без пилото. Не разбирам някои колеги, които въртат мед, където има пило, заради 1 кг мед, нали, това е нещо като да опиеш бреме на крава, това е недопустимо. И аз вадя само крайните пити с слънчогледа, слагам хубави пити, тъмно кафяви и вече наливам инвентирания сироп за зимното запасяване. Т.е. след като сте направили двете отводки с подхранване, така се получават от едно семейство, правите две отводки. Се получава една стара майка при зимова, да кажем, и две априлски майки. Като априлските майки, значи, добре да си направите, да съберете два кошера силни. Вече начинът на правене на майки, всеки се избира, дали с пренасене на личинки, дали на елементарния начин една пита на 3 дена яйцата, но после е важно с оплътното съндъче. Погрешно е това да се прави отводка, да се сложат 4 рамки, да се сложи маточник. Значи в сезона 50% не се връщат и това е голяма загуба. После тя става дартовка, оправяне и всичко е отишло на празно. Значи правите двете отводки и за сезона, в
влизат, значи една призимува майка и две силни семейства, две млади. И тук, че казах силни семейства, значи по книгите пише и класифицират силни, средни, слаби. На практиката, в практическата дейност, значи аз какъв е израз, няма такова животно слабо семейство. Това семейство е само отнема време, енергия, пари, лекарства и разочарования. Въобще слаби семейства, такова понятие само трябва да има в книгите. И тук да вмъкна, много от колегите са гледали на миналогодишния пчелар номер 1 Белгин от Силистра, Силистренско. Неговата технология много интересна, но всъщност той гледа само силни, супер силни семейства. По най-трудния начин. С да дам блад, с унищожаване. Много и трудоемък начин, но има ефект, понеже изключително само силни семейства. Така че от тия две семейства, които сме направили пролетта, някой, ако виждате, че изостава в развитието, веднага го разбивате, прехвърляте рамките, разпределяте на другите семейства и правите нова сборна обводка с нова майка. Защо не върви, значи нещо в майката, нали? По принцип 50% от майките не се връщат, а от тия, които са се оплодили, по старите книги, от тях това не значи, че 100% са хубави майки. По всяко животно, така че се получава някои пъти от тия майки, семейството не върви, веднага го разформировате само силни семейства. За да влезнат в пашата, три силни семейства, на силни, тук е голямата тънкост, силно, особено младите пчелари, за тях, нали, те ги е страх, още и една шепа пчела е силно семейство. Визуално казано силно семейство, когато сте работили, приключвате дейността, като се наведете да вземете капака и тогава това е една секунда да го затворите, пчелите трябва да се прелива, както се казва, не може да го затворите сам. Това е силно семейство. Тук е същността, че пчелите нито може да ги претегляте на килограм, нали така, по учебниците силно семейство, или колко се килограма, толкова обем, обаче в един кошер това на практика не може да стане. И само визуално, площа покрита с пчели. Така че силно семейство това е, когато не може да го затворите. Това е силният показател. И сега тия три силни семейства влизате в пашата, гаранция ще, ако не подвижно още по-добре, ще имате добри добиви. Нали, нас тук е слънчогледа, края на юли. И сега същността на технологията. Август месец, тук е малко шокиращо, събирате две по две семейства, които сте ги направили много силни, много средства сте вложили и им се радваме, че ще взимува тия семейства. Обаче другата лекция на доцент Пламен Петров, който е след мен, Пламен Христов, извинявайте, е напред на негова лекция, че за да призимува трябва 3 кг пчели успешно семейството. А нашите семейства влизат килограм и половина до килограм и 700. Просто не мога да очакваме, че от килограм и 700 ще призимуват както трябва. Ще излезе, значи то не е само важно да го живее. И както се казва, едвам да дише пролетта. Това семейството ще отнеме много енергия да се... Трябва семействата да излизат много силни, за да можете веднага да се навлезне в сезона, за да направите априлските обводки. И същността на мой начин е, събирам две по две тия силни семейства, 1 август, които ние ги оставаме обикновено да зимуват. Като се стрема да събирам една призимувала майка с една априлска майка. Обаче те поне и са 2:1, остават една част, която е само млади майки, тях също ги събираме. Ако искате, може да си направите експеримент, да оставите едната майка в оплотно или в 6 рамковото, да имате резервни майки, ако ви е жалко и имате време най-вече да намерите едната майка да отделите, но обединявате и по този начин се получават, вие събирате силни семейства и стават супер силни. Което казано в рамки, значи семейството края на август има по 6 рамки ЕЛР говорим с пило. Това значи, като съберете двата корпуса, получават 12 рамки ЕЛР, което е и пълни с пчелите, което е много. И тогава налива
то вътре си има. Наливам 25 кг ивентиран сироп. Значи представете си го на два корпуса, вътре 6 и 6, 12 рамки с пиво. Тия 20 кг, те ги слагат дори под пилото отдолу. И след това се получава, след като пилото се излюхва, то се дига на електромайката на топло във втория корпус. Това е последователността на развитието. Се получава ефекта на венер, който той слага полукорпуса отдолу. Той момент, когато го слагаме 25 кг и те поради липсата на място са го сложили под пилото, с намаляването на пилото те се го дигат и по този начин се получава ефекта на венер. И така влизат в зимата супер силни семейства, което е гаранция, че ще призимуват. Другото е гаранция, че тогава, нали, трябва да се третират. Има нещо, което го знаете, че силните семейства се самоизчиства, така да се каже, от акара. Но той не е само акара. Значи от лекцията на доцента, знаете, и на Желязко и Горгулова. Освен акара, понеже го виждаме, затова той прави най-големите бели, има 20 вида микроорганизми в един кошер. И когато отслабне семейството, вече става податливо на всички останали бактерии, нозема, микроорганизми, които го отслабват и вече акара го отвършва. И затова, но ние не ги виждаме тия другите микроорганизми. А когато е силното семейство, то поддържа температурата. Пчелите са самите, пчели са много здрави, след като имат храна, много пчели. И по този начин семейството видимо изглежда здраво и презимува. Другото, което е, че в полистероните те почти не консумират нищо. Значи за зимата килограм, килограм и половина, което това е нищо. И по този начин, а всъщност това най-много ги изтощава зимата. И това е интересно начинът, по който аз ги зимувам. Аз не слагам питки от години. А именно, когато август месец съм налял тия 20 кг инверт, осигурил съм запаса и съм спрял да ги подхранвам. Като само следа наличието на пилото. И когато последното пило вече остане малко кръпче, така една педия, тогава наливам още 2 кг инверт. Тоест вече е хладно, пилото майката не носи вече нови яйца. Той инверт те го слагат на мястото на последното пило, под този венец, който е бил зим, който е готов за зимата. И веднага вече са главни нощите, края на септември, това ще зависи от годината. Тая година, миналата зима беше малко по-топло, октомври началото. И правят кълбото върху тия 2 кг инверт. А именно задължително инверт, защото те правят едно механично сваряне, без да го преработват, без да го прехвърлят на другите пчели. Те просто го слагат в килийките и правят кълбото върху него. И с тия 2 кг те изкарват до януари месец. Чак след януари те захапват, както се казва, той е меден венец, който сме им дали август месец. Тоест, аз затова и казах, че не ги виждам пчелите в студените дни и по този начин не знам, нали, притеснявам се какво става. А пък всъщност пчелите са си много надолу осигурени с зимен запас. Така че това е моят начин да не давам питки, които всъщност тая питка, която сега давате, я давате края на септември. Но под формата на инвентирен сироп и най-вече щадящ начин за пчелите. Значи това, което сега давате питките, нали сега пак е топло, но при едно захлаждане се получава. Значи в студените температури трябва да се дигне температурата, да се разтопи питката, трябва да отделят вода, ензими, глътъчни жлези, всичко това, за да преработят тази паста, и което тотално изтощава пчелите и в един момент после, вече когато се разпусне кълбото и дойде първият прашец, се получава голяма смъртност. И ние казваме, тук умират зимните пчели. А те умират, защото са изтощени от твърдата храна. И плюс това е по-скъпа. Значи едно е 2 кг ориентиран сироп, друго е някои колеги още декември почнаха да слагат питки. А почнете ли питки, пасти, както там покачи ги казвате, няма спиране. То вече кълбото е издърпано горе на рамките. Така че няма спиране и по този начин и финансово е по-скъпо. Но най-вече за пчелите, както ви казах, моето мото е за пчелите да се щадят колкото се може повече. И тук, извинявам се, че пак се прекъснах, един
моят начин на обтелване, което всъщност не е обтелване, то от 6-7 години така ги правя рамките. Значи това са обикновени шишчета за барбекюто, които са сложени. Основата е на зигзаг и както виждате най-додолу, нали, това е посочената българска фесталилост, на ЛР е половина, е дадам, е половина дадам батова, на дадам батовата рамка е ЛР основа, а на магазината е половин ЛР основа. Като, нали, пак, моето кредо е пълна демокрация, тук отдолу, пчелите правят каквото си искат според случая. Значи, има случаи, той е целият участък, той е преблъгване. Това всичко е само търте, един вид като строителна рамка. Другия е с мед. И както се вижда, е перфектно го градат върху, понеже това е дърво вътре шичето. Знаете където е телта, майката не снася. А тук, понеже е цялото е дървено. И това е добър вариант, който иска да е истински бил, може да ги направи така. И е много устойчива. След претопяването на питате, знаете, телта се отпуска, ръждясва, ако не е качествено и трябва да се смени още едно обтелване. А тия шишчета всъщност са вечни, докато рамката стои, те си остават. И са, не на последно място, ще са без пари шишчетата. Така че и е много лесно, няма нужда от специален полет за монтиране, както знаете трябва. А другото, което е, че при телта има напрежение, нали, за да може да е спъната телта, на станока там, като се сложи и рамката постоянно е под напрежение и след това тя се измята и скрива. Така че ето ви едно от мен един подарък, как да си направите. Много години съм го експериментирал. Да ви кажа как се прави. Горната дупка е малко по-широка, за да влезе шичето отгоре, пускате надолу. Долната дупка е по-малка. И се заклинва, той е остро. И е вечно просто. За секунди го монтирате. Който е видял колегите, всеки е почнал, всеки е доволен по този начин. И да бе стигнал зимуването, по този начин правите много силни семейства, които, понеже знаете колкото е по-силно семейство, по-малко, по-лесно се топли, по-малко консумира, не се изоставя пчелите. И затова може да направите първите отводки на 13 април. И вече оттам икономически. Значи сега съм казал за отводките, който иска да ми се обажда на 15 май. Тоест, който може, нали, бързо смята, 15 април една отводка, от тази отводка ще направя още една отводка. Значи до 15 май са две отводки. Така че пробвайте. Това е другата препоръка. От всички лектори, които слушате, асимилирайте през вашия район и пробвайте, експериментирайте. Нали, както и казах, много популярна сега е системата Landscrop с 2-3 магазина, но трябва да имате предвид, нали, района, който сте, дали е подходящ. И другото е майката. Значи, повечето от векторите премълчават някои неща. И много е важно, че в тази система майката трябва да е специална, за да може да в този малък обем от един ЛР да има минимум 8 рамки с пило, за да може да се напълни целият обем после. Един ЛР нагоре 4-5 магазина, това трябва много пчела. Така че в тази система майката е така слабото място, но има си предимство, така че експериментирайте. Това, което току-що питате, пробвайте. Нали, на всеки пчелар му се къса сърцето, като трябва да убие едно до семейство. Обаче то се връща после 3-4 пъти като ефект. И най-вече 100% при зимуване. Това е. Ако имате въпроси, ако има време. Колко килограма ме варите от кожен? Ами минимум 60 кг слънчогледа. Да, благодаря. Просто акацията тук в нашия район изчезна, или това изчезна. Но това е основната проблем в българското пчеларство. Те са много, но едното е монокултурите.
монокултурите, значи всичко мога да направите, кошери, майки, то като няма нектар, пчелара е безсилен. И тук е любопитен факт, нали, аз контактувам колеги от всички държави, в Украина бях, там монтирахме с финландската фирма, много голяма по точна линия, най-голямата света, 200 рамки. И веднага предложих на тях инвентиране сироп, но те много чудени казаха, че те не хранят това междинното хранене. Понеже там постоянно има нещо да цъфти, което тук го няма. Тук нашите полета, пътища са разорани, всичко е обработено с химикали и вече няма никакви цветя, никакви слогове, както... Говоря за Плевенска район. Така че, Плевен, Добруджа, нали това е. Докато в Украина са го запазили, тя е по-голяма като територия. Там акацията не се пипа, явно има сурови закони. Нали, домакина, който беше, изнася акация в мед за Япония, като японците си идват с техна подвижна лаборатория. Просто там контролът е перфектен. И това, което нали, повечето се самоуспокоявате, че Украина ефтин меда, понеже е фалшив, Европа няма да вземе фалшив мед нали, на техния пазар. Медът в Украина си е като, наше, като нашия поленов анализ. И там съответно има, нали, пчеларите имат контрол, но там имат различни видове медове. Основното за Украина това е големия мащаб. Значи пчеларят, който монтирахме, беше на 400 км от Киев. Значи 400 км наляво и дясно слънчоглед и царевица, може да си представите. Това е от София до Варна, 400 км равно и слънчоглед и царевица. Това, което по протежение на пътя. Просто то няма свършване там и затова цената е ниска на меда. Но меда си е качествен, така че на нас остава само да нови технологии и да извадиме повече мед. Благодаря. Значи аз съм Благовече Недовски от Федерация на фармери от Скопје, от Македонија. Ме интересира за борба против роењето со користење на Ханеманова решетка на вашите полистремни кошници. Да, това системата, тя е финландската система за противороење. Има отделно видео, което предишните видео за роењето, противороењето. Същността на тая противороева система е, че майката се блокира долу оплодника. По този начин не се бориме със самото противороево, тя се залага маточници, майките излизат, но не може да излети роя. И по този начин всъщност е, че пчелара държи под контрол развитието на семейството и прави каквото неговите цели. Отваря го, може да направи отводка, ако няма време, остава ги, само слага повече мед. Понеже е лаево и събира повече мед. Благодаря. Само преди малко харесах вашата страничка във Фейсбук, още тук на момента, Be Expert, така че там може да видите и тези видеа, които Валерий Орно вече е публикувал или пък ще продължава да... Да, във Фейсбук страницата. Във Фейсбук страницата, да. И въпрос последен. Вие споменахте за основно и помощно семейство. Основно и помощно. Каква е разликата между технологията за две семейства равностойни и помощно и основно? Разликата между основно и помощно е, че помощното иска други операции. То винаги е на 6-7 рамки помощното. То стои до основното. И са други операции, които се правят на това помощно. Не, въпросът му е между основно помощно и две равностойни семейства. Т.е. един двусемейен кошер. Двумайчен кошер. Значи равни са семейства. В технологията каква е разликата? Мога ли да отговоря? Да, да. Значи двумайчен или двусемейен кошер, извинявам се, от основно, т.е. от основно и помощно семейство става тогава, когато има условия. Пчеларят прилага подвижна пчеларство или района изобилства с повече от 2 или 3 паши. И тогава помощното семейство става основно и в случая в кошер имаме две равностойни семейства, които накрая ги заземява като такива или превръща едното в помощно. Т.е. всичко зависи от пашата, от региона и от преценката на пчеларя. Начина на направа на инвентирания сироп. Инвентирания сироп е готов. Вашият, да.
Да, моят сироп е от Румъния, там е голям завод, който завод си има лаборатория и това ще е да дълга за въпроса, понеже съм учил химия в Софийския университет и имам така малко афинитет. Това е сложен процес, химичен процес, превръщането на захарта в разделянето на глюкоза в фруктоза, който има много възлови места. Това е освен на температура, количество ензим, самата захар, нейната захарност, чистотата, ако искате. Така че, ако си го правите вкъщи, има вече много изненади защо е станало на камък. Това всъщност не е завършен химичния процес. Така че, аз от отдавна съм знал, знам технологията и ако съм искал, може да го направя, но по-добре фирмите, които си. Плюс това цената. Значи, Румъния за карта е под 1 лев. Те се запазиха, явно са запазили цвековото производство, както беше тук в дома Метрополия. Реални граници. Така че цената е определяща и качеството, естествено. Благодаря ви много. Въпросите може да отправите или да продължи дискусията с Валерий Йорданов на щанда или както видяхте вече чрез сайта или чрез Facebook страничката. Facebook най-добре. Благодарим на Валерий.